Здравейте на всички, аз съм Георги Вачев, добре дошли в канала. Поради огромния интерес към макарата се опитах да я заснема максимално най-детайлно. Оставям на вас да прецените дали си заслужава да си я купите, дали ви харесва това, което виждате. Не забравяйте да се абонирате, да лайкнете видеото, да ми оставите един коментар отдолу и да го шернете с всеки един човек, който би го харесал. Благодаря ви! Също така не забравяйте, че може да си я купите с промокод Вачев, 8% отстъпка от сайта на SuperBaits.bg. Да започваме разглобяването. Виждаме гумено уплътнение, което предотвратява навлизането на вода. Карбонови шайби на аванса. Подшпулен възел като на дайва с лагер и две дистанционни шайби за шкулата. В гайката на оста имаме също лагер с пластмасова втулка. Ролката на бигела има лагер, също така има и предпазна шайба, която предотвратява износването на самата ролка. Също така от външна страна на лагера има пластмасова втулка, която също предотвратява износване. Короната ляга на лагер в корпуса на тялото.
Както короната, така и пиньона са от месинг. Е-съобразна осцилация с един лагер и една месингова втулка с гумен опръстен. Короната ляга плътно и в двете части на тялото на макарата, и в двете части е подпряна от лагери, които плътно са захванати в тялото на корпуса. Паразитката е от сам и има лагер, което предотвратява износване както на паразитката, така и на уста на корпуса. Ръкохватката се разглобява, като в нея фабрично има две втулки, които аз съм заменил с два броя лагери. Като имаше един много лек луфт, който съм правил с добавянето на още една шайба, и в момента ръкохватката няма никакъв луфт и е изключително приятна. Както видяхте, цялата макара вътре е пълна с лагери. На мен лично много ми допада как е направена. Вие преценете, разбира се, дали това на вас ви харесва и ви устройва като цена. Ако имате интерес към някоя друга макара от Suriinoya и някоя тяхна въдица, пишете ми долу в коментарите, за да може да я разгледаме детайлно тук в канала.